И здравейте, потребители от YouTube, аз съм SupremeBG и днес ще играем една игра като League of Legends. И тук сме на Ликалъс. И здравейте, хора, и добре дошли в една, той се нарече готина игра. Да, Като... не ни кефи. Тя е като League of Legends, като League of Legends. Обаче... Много не говори, И ти ме! Лимон заключи ми го, бе! Какво? Заключи ми филм. Аз исках да сме с него, защото той е... Аз съм Гюнтер. Гюнтер. Много кефи, бе, Гюнтер. Окей, без надъвни. Чувате така тихичко да знаете, че нещо бъва от скайп. Това е от програмата, смисъл... не, просто бъгва. Така, и се чува тихо, не знам що. Не от програмата. Ние сме от добрите и те ще ни размажат. Не, всъщност няма, ние ще ги размажем. Да, аз го чувам както трябва, но той явно не се чува. Не, чувам се в клиповете. Клиповете не се чуват. си бъгнат. Зарежи, изтрихме 3 клипа за нещо. Какви? То е така, да. Малко фейнаха клиповете, защото нещо се усъбъгваше играта. И... Тоест, нали, за да играем в матч трябва да пращаме покани. И аз му пращам, обаче той не може да ги приеме и почваме матч. И нещо странно се бъгва играта. И не знам защо не почваме като вече сме готови. Радо! Може да виждате малко лак. Here we go. Но, то вече не лаги. Let's go. Стига, бе! Let's go. Бляк. Come on, man, I need some help. О, мага, бе. Бляк. О, мага! Something's missing. Your team has lost the point lead. Я, бе. Чай, бе. Стои. Лъжичка! Шет, лаги. Ти си миньор. Уби You го. just KO'd an enemy. Трябва да бием тия миньори. Чули, Your team has lost the point гледай. lead. Да. О, Марселин. Трепи, бе. Ела да бием Марсето. Майко, ти ще ме убият, бе. Майко! Ще ме убият. Майко, гонят! Една кръв съм. Здрасти, Джей. Ела бе, филмиче, бе. Какво ще направя? Аз съм една кръв. Виж, бе. Ще да в базата. О, майко, този ако не се върне, но... Да, вие сте взели хелта, бах си. О, бе. Нищо. Чукак. Бляк. Something's Your missing. team took the point lead. Ти кое цъкна тройката ли? Да. Квак. Не, бе! Бива ли такова? Майко, пак съм на едно хил! Гоних да те помогна. Your team has lost the point lead. Цъкни W. Тапанар, човек, не мога да настигна. Къде са три, бе, къде Може малко да лагва, но това е играта. Все пак. Лагва играта, не знам що. Сега, бе, гледай как лаги. Your team took the point lead. Чакай! човек? Той Степанар мен ли бие, бе? Не! За малко да разрушим тауъра. Не! Yes! Той тауър, знаеш колко демидж бие? Ти не знаеш ли, бе? Аз знам, бе. Аре, бе! Не слушайте ги. Влизам! Дай! Това много маки. О, ес, бе! Не, помощ! Гони го, човек! Гълма ме уби. Еми колко? Аре се. Сега малко си намаля звука.
О, Женчо! Your team is awesome. Awesome! Аз просто съм про. Ние ще ги бием, бе. Те няма чак. Я А, аз съм на мини хелт. Айде, бе, споко. Ми той аз съм. Идвам де. Чакай, че Аре, малко може трудничко. да бием толкова път. Не се знам. Скари са. Не, чай, не, фин. А ти си. Чуе. О, не, това е лошо. Аз мислих, че си ти. При мен не се чу това, странно. Бъгва при мен. Wait, I'm coming too. Чакай, че аз не си апгрейдвам, човек, таковата. Стига, ако става. Не! Виж, че ме бие, човек, той аз съм на малко. Не. Видя ли заради теб, човек? Го зарад мен, бе. На пауза! Ей, те той Ти така ми че... що ми го за ти не мога да играеш с Фин. Аз поне мога. Ами! Оф, той, тия са бият с него миньорите. Май ще го убият. Не, отдавай Джейк, убий Фин. Ние, виж колко съм силен. Просто ти Играем от 5-6 дни. Да не се учудите защо 5-6 знаем дни. имената на героите така. не играме с от 5-6 дни, играме от, да кажем, 3 дни, ама. Не мога да не Играта се казва Adventure Time Battle Party. запарти. Аре, бие ги, бе, човек. Виж, че не го бия ли, бе? Ех, Фин, как ма дразни. Аз го бия. Аз бърках атаките. О, браво, Джей. Ще помага. Обе! И Само бяга. трябва. Само трябва. Аз мога го фана. Не, човек! Да, то минава отдолу. Той така що стъмва, много ме дразни. Аре, бе, Джейк, не мога го фаниш, така му фърля на шише. Трябва хелфаме на тя. Ей, браво, Джейк, ти са. Не! Това си ти. Victory! Да! Став? Явно ултимейта ми е бил опасен. Ма ултимейта ми да Не беше развалено. Ма, И това беше от нас. Аз бях Суприм БГ, с мен беше Ликалас. Лекнете, абонамирайте се за мен и коментирайте. И чао!